when you sleep. Ето го, Сан-Стефанският мирен договор. Сложил край на руско-турската война и макар ревизиран на Берлинския конгрес, дал началото на новата българска държава. Днес този безценен за българите договор, както и ратификационният му документ, се пазят в архива на външната политика на Руската империя. Нашият архив съхранява повече от 500 000 архивни единици. Дължината на стелажите, където се съхраняват документите, е повече от 9 км. Тук има огромен спектър от най-различни документи, и официални, и неофициални, свързани с външната политика на Руската империя, т.е. от времената на Петър I до 1917 година. Най-вълнуващите документи, свързани с България, оживяват пред камерата ни и сами разказват своята история. Като този благодарствен адрес на българите до Александър II, изпратен след подписването на Сан-Стефанския договор. От първите му думи те побиват тръпки. Великото събитие се свърши. България възкръсна. Този документ, заедно с над 2000 листа с подписи на благодарни българи, се съхраняват ето в тази кутия. Това е писмо от външния министър Горчаков до Александър II, в което Горчаков пише за тежкото положение, в което са се оказали руснаците на Берлинския конгрес, заради, цитирам, обединението на злата воля на практически цяла Европа. Върху писмото се е съхранила бележка на императора с текст «Това е даже твърде вярно». Според директорката на архива, Сан-Стефанският договор се е запазил в много добро състояние. Безусловно, но края на 19 век исторически не е толкова давнашно време. За историята 130 години може да са един миг, но колко превратности могат да крият те? Например, за рода на граф Николай Игнатиев, големият приятел на България, вдъхновител, автор и подписал Сан-Стефанския договор. От мама и нейната сестра знаех от самото си рано детство за рода Игнатиеви. Знаех войната за освобождение на България от Османско иго, знаех фамилиите на главните генерали Скобелев, Гурко и други, които са воювали. Знаех местата на боевете Шипка, Шейново, Плевен. Така че за мен това бяха познати думи и даже сега, когато ги произнасям, по тялото ми минават тръпки. Това са мои родни думи. 88-годишният Николай Малевски е правнук на граф Игнатиев и внук на един от синовете му, Николай. Малевски и неговите деца, дъщеря му Олга и синът му Андрей, са единствените преки потомци на графа, останали в Русия. Отец мой бил... Баща ми беше офицер. Неговият баща е бил руски посланик в Япония. Тоест, той е имал доста висок пост. По происход те са от Полша. Това е линията на баща ми. А от страна на майка ми, тя е родена Игнатиева Магдалина Николаевна, най-голямата внучка на Николай Павлович Игнатиев. 1917 година, 9 години след смъртта на граф Игнатиев и година на комунистическата революция в Русия. Тя е съдбоносна и за дворянския род Игнатиеви. Повечето от наследниците бягат зад граница. Малко преди да се роди Николай Малевски, в чужбина емигрират и дядо му, и баща му. Майка ми е чакала да роди, трябвало да се родя и тя не е могла да замине никога, а те са заминали. Първоначално са попаднали в Турция, после в България. Там, в България, моят дядо е живял до самата си смърт, бил е дълголетник, починал е на около 90 години. Николай Малевски така и не вижда нито баща си, нито дядо си. Останалите в Русия потомци заживяват със съветската власт, не могат да поддържат контакт с близките си в чужбина. Страхуват се от репресии и крият, че са дворяни, дори от децата си. Жили достатъчно закрит. Живеехме достатъчно затворено. Аз дори за своя произход от страна на баща си узнах почти съвсем възрастна. Баба ми ни е разказвала много. Баба ми е била най-голямата внучка на Николай Павлович, а аз бях нейната най-голяма внучка. През живота си бях необикновен гражданин на нашата нова съветска Русия. Минах целия път от ученик до доцент в Бауманския институт и за никакво дворянство не е ставала дума и не е могло да става дума. С мъдростта на годините си Малевски е приел съдбата си. Щастлив е, че е намерил любимата работа и любимата жена. Това е странно много. Аз съм потомък на дворяни, а тя е потомък на болшевики, революционери до крайна степен. Но тези революционери също не са били пощадени от живота. Те са били репресирани, баща е бил разстрелян. Като зениците на очите си, семейството пази реликви от граф Игнатиев. Дошъл е при мен като наследство от моята баба. Ето, портрет на Николай Павлович.
Освен този медальон на съпругата на граф Игнатиев, Олга носи и пръстен с сапфир на сина му Николай. Такива пръстени турският султан подарява на всяко от децата на графа, когато той е посланник в Турция. Това е от тъщата на Николай Игнатиев. Тя е била внучка на Кутузов и това е бил нейният личен печат. Също толкова близо до сърцето на фамилията се намира и България. Много съм благодарна на България за тази памет, защото Николай Павлович Игнатиев е направил много за Русия, не по-малко, отколкото за България. Той е бил изключителен човек, но за сега в Русия така не е оценен и не си го спомнят, както благодарно го помнят в България. В семейството на Николай Малевски смята, че именно патриотизмът и любовта към България обединява потомците на граф Игнатиев. А и какво е историята без духа на хората?